Служебен кабинет призова се за вашата оставка от Бойко Борисов. Може само да изчакате, да не се пребием, че нали... Да си беше дошла. Не съм само аз, спокойно, добре, Гергана. Добре, поискаха оставката ви. Какво правите? Ще подадете ли оставка, ще останете ли в кабинета? Свидетели сме на това как през последната една година. Вие добре знаете, че многократно ми е искана моята оставка. Тук е мястото да кажа, че аз в момента съм част от служебен кабинет, като служебен вътрешен министър. За момента считам, че е редно в тази ситуация аз да остана на поста, тъй като виждаме, че има така всячески опити за овладяване на системата. Но някой трябва да направи стъпка на някъде. Очевидно, вие няма да направите стъпка назад. Така ли, въпреки това, което бяхте призован вчера и министъра, премиера да ви махне? Пак казвам, аз съм част в момента от служебния кабинет и на този етап считам, че следва да остана на този пост. Какво беше този умрук пред президентството? Вижте, този умрук. Тук е място да обясня, че изобщо съм нямал предвид това, което нали, някои хора си... А какво означава вдигнати умрук пред президентството? Това, някои хора си помислиха. Аз като ръководител на силовото ведомство съм последният човек, който дори може да си помисли такова поведение, да тръгна по такъв начин, срещу която и да било институция, още повече срещу президентската, която аз дълбоко уважавам. Какво означава юмрука? Кажете ни. Ето, обяснявам ви. Обяснявам ви. Не бива по никакъв начин да се прави асоциация на това мое поведение с поведението на президента Радев от преди 3-4 години. Така, колегите в системата на Министерството на вътрешните работи много добре ме познават. И те много добре знаят, че дори на пътя, където съм ги срещал, и патрули, и в структурите, които съм ходил, аз много пъти ги поздравявам точно по този начин. Смисъл, така, че как? Покажете ни, вдигаме и умрук пред... А какво? Той някакъв жест на... Не бива да спекулираме по този начин. Изобщо съм нямал предвид това, което някои хора се помислиха. Мисля, че ви отговорих. Добре, в смисъл, юмрука е поздрав. Координирани действия между вас и Горица Грънчарова. Така излезе, така се видя и на камерите, така се видя и на този протест. Смисъл, заедно на протеста. Как се събрахте? Аз, ако сте забелязали, винаги при тези спонтанни реакции на колегите, за които и за пореден път им благодаря, аз съм постъпвал по абсолютно идентичен начин. Отивам там. С Горица Грънчарова, как успяхте да се съберете, за да дойдете заедно? И кое има да сме се събирали с госпожа Грънчарова? Аз казах, че отивам при колегите. Това е. Вие и казахте, че отивате при колегите и тя дойде с вас. Разбира се, може би да. Офертата за... Да бъдете водач на листа. Ако случайно се стигне до отстраняване, вие виждате ли се, ако не сте следващ министър на вътрешните работи, политическа кариера, именно по начина, по който той ви я предлага? Тук е мястото да благодаря на първо място на господин Пеевски за подкрепата му към Министерство на вътрешните работи като цяло. Да, той вчера публично изрази такава готовност, аз да бъда поканен в неговия бъдещ проект. Тук е мястото да кажа, че имам и други покани. Това къде и как ще се позиционирам. Вие сте разбрали за бъдещ проект, благодаря, не на ДПС, така ли? Благодаря. А склонни ли сте да минете в политика?